Aber was hier machst du denn? Ich mal. Cadê torcida? Não, não crafe, não, não crafe, Sven. Não, crafe. Last operator standing. Friendly is victorious. Ти на моя етаж ли си, Диди, он трапане? Това е тапна го на покрива. От главния вход, нали? Това беше на покрива. От уест идват. От ист идват. Мърс, фиме, пред мен е някакво. На помпива май. Я какво трябва? Да, на кюкава изваждам даските и то ме трапи.